Кметът на община Враца Калин Каменов провери днес на място наличната техника на БКС, намираща се в база механизация на улица Илинден 6. Управителят на общинското дружество Момчил Младенов представи пред градоначалника готовността за предстоящия зимен сезон. Той обясни, че тази година са сключени договори с арендатори, които ще се включат със своята техника и така ще се постигне по-добър резултат. Младенов уточни, че свършената работа ще се отчита и контролира чрез специална система, което ще позволи да се плаща само за извършени дейности. Отново искам да ви представя оперативния план за работата през зимния сезон на БКС, в който сме описали подробно дежурствата, които сме отпочнали от ноември месец, с 15 наши машини, които са оборудвани за зимни действия, и 17 външни. Арендатори, които са трактори от този сорт и по-големи трактори, които са за основните артерии, като Васил Кърчов, подхода към Монтана, подхода към София и така нататък. Отново закупили сме 320 тона сол, 10 тона луга има останало от миналата година, която сме сложили в водоноските, за да посрещнем първите заледявания. Имаме готовност и с чували с калциев двуклорид, тон и половина, които са за особено тежки места в конкретни пешеходни зони. За пешеходната зона. За пешеходни зони. Това, което можем да покажем, тракторчето, което закупихме в пролетния сезон и беше оборудвано с косачка за летния сезон, е оборудвано в зимния вариант. Заместник началник на щаба е оборудван с такъв телефон и така възможно и може да проследява всяка една. То включително може да се проследи и маршрута, следване по карта и часове на действие. Арендаторите, сключени са договорите с външните машини, че те се заплащат по реално извършена работа и реално работещи часове в рамките на района, които са. И много важно е качествено извършена работа. Качествено извършена работа относно дъските с особено на преминаване, на означава качествено преминаване. Тракторите на арендаторите имат и функцията да натискат надолу, което е много важно. Резервната част лично контролирам, затова е да дали гребота пада додолу като хората. Не само вие, и много граждани. И така нататък. Освен през GPS, аз се надявам и гражданите да бъдат будната съвест на Враца, когато видят някъде, че има проблем с не добре почистени улици, да сигнализират, защото се случва някъде, наистина през месеците сме имали такива случаи, да имаме сигнали за недобре почистени улици, така че е много важно, казвам съм го на господин Младенов и на колегите, ще обърна внимание греблата просто наистина да влизат плътно додолу, за да може в максимална степен да бъдат почистени улиците, защото има както сериозен риск това не бъде направено, да се получи обледяване след като мине машината и неприятна ситуация, която не трябва да се случва. Така че е хубаво, че има и нова техника от арендаторите. Това е нещо, което тази година се надявам да зарадва врачани, да видят и малко по-нова техника, освен на 40-годишните зилове, които вече знам, че имате трудност да ги поддържате. Особено в зимния период. Особено в зимния период, така че се надявам с добрата идея за сключването на споразумение с арендатори и това да е една така по-добрата услуга, особено по снегопочистването на централните и главни пътни артерии в Враца, с което повишим и качеството, разбира се. Много е важно обаче гражданите да знаят, че те също имат ангажименти в рамките на зимния сезон и също трябва да почистват своите предблокови пространства пред къщите, защото ангажимента за снегопочистване е на всички. На нас на община, заедно с БКС, за главните артерии, улиците, пешеходните зони, но гражданите също трябва да почистват своите предблокови пространства и то така, че да не пречат на своите съседи и да не се получава ситуацията да си почистват предблоковите и всичко да се хвърля на улицата. Тази грешка е изключително важна, защото после инспектората не ни признава почистването на улицата, а реално ние сме положили труд. Когато си чистиш тротуара и твъргаш на улицата, е просто като да съсипваш труда на БКС. Ще бъдат ли налагани санкции на такива недобросъвестни граждани, които не почистват предблоковите си пространства? Искрено се надявам да не се стига до налагането на санкции. Знаете, че миналата година Враца беше един от, и началото на тази година беше един от градовете иноватори.
които решихме първо да пробваме с положителни подходи. Знаете, че във Враца имаше кампания за най-добре почистени улици. Тази година също ще го направим. Но когато установим, че някъде трайно и системно не се почистват предблоковите пространства, най-вероятно ще се стигне до санкции. Дано това не се случи и да покажем, че може по позитивен начин да направим така, че всички да поемем ангажимента, да чистим това, за което имаме отговорност, така че градът ни в зимния сезон наистина да изглежда добре почистен и проходим. Винаги първият сняг е пръхкав и ние на първо место ще излезем вече с така познатите четки. Имаме още, освен миналогодишната четка, която беше на Катерпилара, закупили сме още две тракторчета, които имат възможност да се опаковат с четки и пешеходните зони мисля, че ще бъдат добре почистени. Момчил Младенов показа на Калин Каменов машините на БКС и техниката на арендаторите, както и количествата сол и луга, подготвени за справяне с заледяването. Работниците на БКС, натоварени с нелеката задача да почистват града от сняг, също присъстваха на проверката, като обясниха на кмета къде виждат възможни проблеми при обилен снеговалеж. От инспекцията става ясно, че Общинското дружество БКС е в готовност за снегопочистването на Враца. Мисля, че ще се справи с това, което колегите в БКС са положили като усилия да подпишат договори с арендатори за допълнителна техника. Част, която е доста по-нова от тази, която има до текуща в БКС, мисля, че ще успеят. Има достатъчно количество и сол, има и луга, така че се надявам още при първия сняг да нямаме проблеми с снегопочистването. Надявам се да имаме по-малко сняг, което означава и по-малко разходи за поддържане на пътните артерии. Но в крайна сметка затова правим този оглед подготовка, за да видим готовността и се надявам, когато завали сняг, да успеем да отговорим на метеорологичните условия и много по-бързо да се чистят пътните артерии в улиците на града, пешеходните зони, така че да не се стига до затрудняване на предвижването на гражданите и на автомобилистите.